Активните превентивни и контролни действия са предприяти от служителите на районното полицейско управление във Видин, а в операцията са участвали и 6 екипа на жандармерията. Вчера, в условията на неотложност, криминалистите са извършили претърсване на частен адрес в село Арчар, обитаван от 61 годишен местен жител. Там са открили и зели самоделна пушка и два газови пистолета със следи от интервенции по тях. Мъжът е задържан с полицейска мярка за срок до 24 часа, а по случай е образувано досъдебно производство. Около 10 часа също вчера, на улица Стара планина в квартал Нов път, униформени са спрели за проверка лек автомобил, управляван от 29 годишен местен жител. При тестване с техническо средство за наличие на наркотични вещества, пробата на водача е реагирала положително на канабис. Мъжът е задържан за срок до 24 часа, а по случай е образувано бързо производство. В хода на операцията са образувани и четири полицейски преписки след проверки на 4 частни адреса, където униформените са установили общо 8 кубика дърва без контролна горска марка. стопаните са съставени актове по закона за горите. По време на акцията полицейските служители са проверили и 98 моторни превозни средства, 117 лица, като 13 от тях са от криминалния контингент, два пункта за изкупуване на черни и цветни метали, три заложни къщи и два автосервиза. За констатираните нарушения по закона за движение по пътищата са съставени 16 акта и 12 фиша.